обаче с влизането да ме радва и да дава ясна представа какъв е стила в жилището и също така какво е вниманието към детайла. Това е стълбището за втория етаж, където са спалните, пералното помещение и баните. Това е любимата ми част от къщата. Тук са част от моите любими книги. Някои са доста стари, още купувани от моята майка. И така да се каже, аз ги наследих.